Ега, ти отдай, докато съм товарил, съм седял 38 минути. Аз си мислех, че съм седял над час, а то били 38 минути и сега спирам. А гледайте колко много сол тук на пътното да такова да фърнат зимата, въпреки че тук е страшно топло и не пада снег почти. А тук па чешмата каква ли е? Исках си измия тенджерата. То не е чешма. А, има отстрани чешма. Че вчера я накиснах с Веро вътре. Сега трябва да измия. Много весело.